Предния път започнахме едно много интересно слово за смирението и гордостта, за противопоставянето на характера на Исус Христос, който е смиреният, и Сатана, който е горделивият. Двете противоположности. И днес ще продължа и ще говоря за нещо, което е свързано с смирението, нещо много важно, и ще говорим за това какво представлява Божията благодат и защо в Новия Завет се говори за благодата на Господ Исус Христос. И някои граници, като аз не искам да говоря само за границите, понеже има и фалшиви учения за Божията благодат, искам да се фокусирам върху благодата на нашия Господ Исус Христос. Нека започнем с няколко стиха да прочетем, да се помолим. Първо Йоаново или първа глава на Евангелие от Йоанна, по-точно. 14 стих казва така: И Словото стана плът и пребиваваше между нас, и видяхме славата му, славата като на единородния от Отца, пълно с благодат и истина. И другия стих, който ще свържем предната тема, е 1 Петро 5.5. И така, вие по-млади, покорявайте се на по-старите. Да, всички един на друг облечете се със смирение, защото Бог се противи на горделивите, а на смирените дава благодат. Господи, ние се молим, нека Твоето Слово да се всели богато в нас, да ни поучи, да ни научи, да ни въздигне, да ни насърчи и да се тръгнем от тук с силата на Твоята благодат. Защити ни, докато проповядваме и служим с Твоето Слово в името на Исус. Амин. Амин. Много интересно за това, което Словото говори за благодатта, особено в Новия Завет. И аз знам, че вие сте чували и знаете доста неща за благодатта. Мога да го обясня така. Както има истински пари, има и фалшиви, нали така? Както има истински мед пчелен, има и фалшив, нали така? Както има истинска любов, библейска, има и фалшива любов, която в света така се говори, нали, повърхностна любов, любов, която е само за изгодата. Така че не бива да се очудваме, че когато говорим за благодат, има истинска благодат, има и подправена благодат, има и благодат извън всякаква библейска граница. Но това, което правим ние като грешка, като християни, е когато някой говори нещо погрешно, ние се дистанцираме от темата. Например, както когато традиционните църкви издигат Мария, майката на Исус, по много странен начин, не библейски, ние, за да се дистанцираме, ние не говорим за Мария. А защо да не говорим за нея, като тя е най-благословената жена в Библията? И нейният пример е най-добрия, и нейният пример е вдъхновение за всички жени след нея. Аз си мисля, че по същия начин за всички теми по този начин може да се реагира. Когато някой много говори за Божията любов, ние сме сериозната църква. Ние няма да говорим за Божията любов. Ние ще говорим за греха. Ние ще говорим, чакай малко. Ако Бог говори за любов в Евангелието и го обяснява и го казва, защо ти трябва да се дистанцираш от това нещо? Нека хората да си говорят каквото си искат. Важно е ние с вас да сме в Словото. Така е за благодата. Да, има различни учения за благодат. Някъде се говори повече законнически в някои църкви. Някои църкви говорят за благодата като просто тя е без граници. Ти можеш да живееш както си искаш и Бог пак те обича и пак ти дава благодат. Не са точно така нещата. Затова аз искам, когато искаме да разберем нещо, да вземем истината от Божието Слово в контекста, който трябва да бъде. Така че не трябва да изпадаме в крайности. Доброто разбиране за благодат ще ни помогне да не разчитаме на делата си толкова много, колкото на благодата. Доброто разбиране за благодат ще ни направи по-сигурни в Бога. И доброто разбиране за благодат ще издигне Бог повече от нас. Това е странният ефект, който днес ще приемем от Бога. Готови ли сте да приемете това? Това е много странно. Защото благодата, нейната цел е да издигне Бога и да смири човека. Говори ли Новия Завет за дела? Абсолютно. И който го отрича, не знае за какво става въпрос. Няколко пъти се говори, че ние ще бъдем съдени по делата. Казва се, че има награди за различните дела, че
че има събиране на дарения и така нататък. Обаче, ние не трябва да си мислим, че живейки под благодата на нашия Господ Исус, ние не трябва да живеем в дела. Напротив, делата ни помагат или благодата помага на делата. Колкото повече благодат имаш, толкова повече дела правиш. Едното не изключва другото. Това е погрешното разбиране в много хора, или едното, или другото. Или си в делата, или си в благодата. Няма никакво изключване. Например, посланията на апостол Павел повече се говорят за делата, обаче в Евангелието се говори повече се говори за благодата при Павел, в Евангелието повече се говори за делата. Само Йоан, може да го изследва да види, че само Йоан всъщност набляга на благодата. Никой друг евангелист не набляга на това нещо. Така че Библията е в един перфектен баланс. Ако ние не разбираме, само тогава излизаме извън баланса на Словото. Но ние сме в един перфектен баланс, ако сме в Словото. Така, за благодат се говори и в Стария Завет. Но в Стария Завет благодата е много малка. В Стария Завет благодата на иврит е хен, в гръцки е харис. И на гръцки в Новия Завет някъде 100 пъти се говори за благодат в Новия Завет. Може да си представите. Като в Стария Завет разликата е, че в Стария Завет благодата е повече благоволение Господне. А в гръцки или в Новия Завет това е харис пак е благоволение, но е по-скоро като подарък или нещо, което Бог ти дава, което не заслужаваш. Те са свързани, но все пак има някаква малка разлика. Това, което прави Исус Христос и това, което ви прочетох вижте го пак хубаво. Словото стана плът и живя между нас и видяхме славата му, славата като на единородния от Отца, пълно с благодат и истина. 16 стих казва, защото ние всички приехме от Неговата благодат и благодат върху благодат. Това, което прави Исус Христос, че Той носи Божията благодат на земята, както никой друг. И в Йоан сравнява това нещо в 17 стих с закона. Казва, понеже законът беше даден чрез Моисей, а благодата и истината дойдоха чрез Исус Христос. Значи има абсолютно противопоставяне между закона с Стария Завет, закона на Моисей, 613 правила, 10 Божии заповеди. Те не са лоши. Но там има едно различно взаимоотношение между Бог и човек. То не е взаимоотношение на благодат. Когато Христос идва, Той променя изцяло взаимоотношенията между Бог и човек. Изцяло, напълно, съвършено променя всичко. И вижте какво казва в началото Йоан, за да може да хванем контекста. Когато Йоан описва Исус Христос, той го нарича Словото на Бог. Началото беше Словото, първи стих. Словото беше у Бога, Словото беше Бог. То в началото беше у Бога. Всичко стана чрез Него и без Него не е станало нищо това, което е станало. В Него беше животът и животът беше светлина на човеците и така нататък. И Йоан казва така, че Исус Христос, който беше в лоното или на гърдите, или в най-близкото взаимоотношение с Бога, Той изяви Бога. Тоест благодата, която Христос изявява в Новия Завет, в началото, това, което казваме, тя е едно друго ниво на взаимоотношения. Защото какво е взаимоотношението между отец и сина? То дали е законническо взаимоотношение? Не е законническо взаимоотношение. Това е взаимоотношение между баща и син. В Стария Завет взаимоотношението е съвсем различно. То е между Бог и слуга. Казва, слугата ми Моисей. Не казва синът ми Моисей. И знаете ли колко е различно взаимоотношението между господаря и слугата и между бащата и сина? Има ли някаква разлика в тези взаимоотношения? Има огромна разлика, според мене. Това, което направи Христос в Новия Завет е да вземе благодата на Бога, отношението на Бога към Него и Христос да каже, както, понеже Христос изявява съвършено Бог Отец, Той е проявление, Той е самата същност, Той е образа на Бога на земята.
той взема това нещо, взема тази благодат, която имаше в Бог Отец, неговото отношение, и Христос казва това нещо. Казвам ви го образно, за да ме разберете. Сега аз ще се отнасям с вас, както Бог се отнася с мене, когато бях в неговото лоно. И тук ще ме разберат всички родители, които не са несемейни, нека се моля да станат семейни. Защото когато ти се роди дете, се случва нещо с твоето сърце, което не може да бъде описано, обяснено по никакъв начин. Ражда се някой, който ти обичаш повече от себе си. Не можеш да го обясниш. Не знаеш как се случва. Това дете идва и ти си поглеждаш в него, виждаш себе си, виждаш своите очи, виждаш своя нос или виждаш своето лице и си казваш: Боже мили, какво е това? Това е моя син или моята дъщеря. Ти го възлюбваш от деня, в който го видиш това дете. И ти имаш взаимоотношения с него както баща или както майка със своята дъщеря или както баща със своя син. Ти толкова много го обичаш, че ти никога не можеш да се отнасяш с сина си или с дъщеря си като със слуга. Така ли е? Моя син, втория син, като го накара нещо да направи: моля те, помогни ми, моля те, той е много устат. Горкия, синощта ни проповедник, де да го знам. Надприказвам. Тати, ти защо си ма караш да правя разни неща? Аз да не съм твоя слуга. Викам: не бе, ти не си ми слуга, ти си ми син, ама ти трябва да ми помогнеш. Мога ли аз наистина да се отнасям с моите синове или вие с вашите деца като са слуги? Върви там, свърши си работа, прибирай се, лягай, дам ти 5 лева, не ме занимавай. Нали си платих надницата? Не ме занимавай, имам работа. Не, ти мислиш за това дете. И това е разликата между господаря и слугата. Господаря наказва слугата, когато сбърка. И го награждава. Чувайте ме добре, това е нещо, което ще здрави умът ви и разбирането ви за Бога. Защото това е Исус Христос. Чрез Него дойде благодата на Бога Отца върху човечеството, не върху мен, а върху тебе. Върху цялото човечество. И промени и трансформира всичко в този свят. Господаря наказва слугата си или го награждава според делата му. Нали така? Справедливост. Това е закона. Закона е така: когато правиш добро, си благословен, имаш награда. Когато правиш лошо, обаче си наказан, имаш проклятие. Защото това е взаимоотношението. Ти обаче можеш ли да се отнасяш към своите деца по този начин? Често моите деца идват при мен и ме питат: тате, слушахме ли? Защото знам, че искат да им купя нещо, награда искат. Аз знам, че не са слушали. И даже си премълчавам, готов съм да си премълча, за да им дам награда. Знам, че не са слушали. Защото за мен те не са слуги. Те са мои деца. И аз ще направя всичко да им покажа нещо много важно. Моята любов. Тъй като аз толкова много ги обичам, аз искам да има взаимоотношение на любов, като баща с син и син с баща. Аз не искам нашите взаимоотношения да бъдат основани на: ако слушаш, ще имаш 5 лева. Ако слушаш, ще ти купя някакво сладко, ще ти купя. Ако не слушаш, забрави. Днеска си гладен. Ще стоиш гладен. Няма да едеш. Нали така? Защото господаря може да го направи това нещо. Но в Новия Завет Христос поставя взаимоотношенията, Той поставя нови взаимоотношения между Бога и човеците. Между нас и между Него. И най-добрата картина, която ние може да си представим изобщо и да разберем логиката на божествената благодат върху човечеството, това е взаимоотношението между бащата и сина.
Нищо друго в този свят не може да бъде разбрано и това е и това ще ме разберат най-много родителите. Аз пак ви казвам, защото много често си говоря за приятелство и така нататък. Кажи ми, ако ти имаш приятел, който ще те завещай апартамента си, колата си, моля те, кажи ми кой е този човек. Какви взаимоотношения има с него? Защото майка ти и баща ти, каквото и да направиш, какъвто и човек да станеш, те ще кажат накрая, моето дете, всичко е за тебе. Това е благодат. Това не е заслуга. Защото ти не си работил за това, което имат майка ти и баща ти. Така ли е? Сменили сте? Това е благодат. Това не е заплата. И цялото това взаимоотношение всъщност се предава в Новия Завет. И всъщност, когато Йоан говори в първата глава за благодата на Исус Христос, той казва нещо много важно. Как работи тая благодат и кое е първото нещо, което се случва с тая благодат. Какво е благодат? Това е подарък, който не е свързан с заслуги. Не е свързан с дела. И това е много странно за нас хората. Нас ни е много трудно да разберем такова взаимоотношение. Даже след малко ще прочета един стих, който е толкова интересен, за да го разберем. Но благодат означава да получиш нещо като подарък, без да го заслужаваш. Ако ти го заслужаваш, то не е подарък. Какво е то? То е заплата. Когато ходиш на работа и господарят, ти си слугата, нали така? Господарят, шефа на фирмата, ти плаща примерно 1000 лева. Че ти идваш от 8 до 5, 20 дена в седмица, той ти плаща 1000 лева. Това благодат ли е или е заслуга? Заслуга е, не е благодат. Заслуга е. Благодат е да работиш 5 дена в седмица, да вземеш същата заплата, като другите. И ние трябва да разсъждаваме по този начин към Бога. Бог не прави това, което ти му даваш или това, което ти сееш. Той не прави това нещо за тебе. Той прави, какво каза Словото, много повече, отколкото искаме или мислим. Защото ако той ни дава само това, което ние му даваме, или само това, например, ако той ни дава само това, за което ние се молим, т.е. нашето взаимоотношение с него не е взаимоотношение на баща и син, не е. Той е на господар и на слуга. А най-великото учение в Новия Завет е, че ние вече какво? Ние вече не сме слуги, а какви сме? Ние сме деца на Всевишния Бог. И точно за тук, точно по тая причина, в 12 стих апостола дава, може би, едно от най-великите откровения в Евангелието. 12 стих. Някой може би е чул за този стих. А на ония, които го приеха, даде право да станат Божии чеда. На тия, които вярват в Неговото име. Какво трябва да направиш, за да те осинови някой? Трябва по някакъв начин да го спечелиш, може би, или да работиш за него, не знам. Много е трудно, вероятно. Но Йоан казва, понеже Христос донесе благодат, не закон, той каза така, в момента, в който ти повярваш в Исус Христос. Някои хора ми е трудно да го разберат това нещо, но това е каквото е написано, такова е написано, каквото е Словото, това е истината е 100%. В Стария Завет трябва да си много покорен, много боязлив, не че в Новия Завет не трябва да си. Благодата не идва при нас да ни направи грешни, а какво да ни направи? Праведни. Защото някой казва, идва да направи грешни, не идва да те направи грешен и непокорен. Не. Идва да те направи праведен. Но това, което той казва е, че дори в момента, в който ти повярваш в Исус Христос, ти приемаш Неговата благодат. Ти не приемаш някаква заслуга, някаква заплата, а ти приемаш благодата, която има Христос.
И каква е благодата, която има Исус Христос? Главната благодат, главното нещо, което Той има е това, че Той е единородният Божий син. Това казва Йоан. Това е единородният Божий син. Той е роден от Бога, законно роден. Той е единственият син на Бога. И ако Христос трябваше да се отнася с нас, като в Стар Завет, Той ще да каже така: давам ви 20 заповеди, защото Новия Завет е по-добър от Стария. Дигаме заповеди, давам ви 20 заповеди, чрез които вие да станете Божии деца. Първо, ходиш на църква, второ, даваш десятък, трето, се молиш по 1 час, четвърто, пееш 8 песни на ден, седмо, благовестваш на 20 човека, поне минимум в седмицата. Чували се за такива църкви, където карат хората да правят нещо, защото да са спасяли? Значи не разбирате изобщо кой е Исус Христос и какво е направил Той. Напротив, Исус каза така: понеже аз ви нося благодата на Отца, това, което искам от вас е да повярвате в мене. И това е напълно достатъчно. За да можете вие да приемете моята благодат, защото казва, че благодата и истината дойдоха чрез Исус Христос. И за да можем ние да бъдем Божии деца, ние трябва да повярваме. Не да повярваме веднъж, не да повярваме днес, утре да се откажем. Вярата е действие в Новия Завет. Какво правя? Какво правя? Вярвам. Аз трябва от сърце да повярвам в Исус Христос и тогава аз ставам Божие дете. Ето го стиха. И в нашия човешки ум това е скандално. Как е възможно? Че какво е направил този човек? И дошъл за първи път на църква. Или дошъл за трети път на църква. Или той въобще не е чел Библията колкото мене. Това, което четене на Библията те прави Божий син ли? И Божия дъщеря. Това ли ми казваш? Христос дали е донесъл закон? Да. Христос ни донесе Неговия закон и то е да възлюбиш ближния, както аз ви възлюбих. Да. Но благодата не отменя закона на Христос. Благодата, това, което ще чуете от много, но не искам да говоря за това нещо. Ще чуете от много хора, че щом си под благодат, ти нямаш закон над себе си. Антиноминизъм. Изобщо не е така. Изобщо не е така. И апостол Павел го казва, и Христос го казва, че Словото е Неговия закон, Неговото правило. И ако ние следваме Словото, ще го имаме в себе си, ние ще пребъдем в Него. Не. Благодата не прави това нещо. Благодата, това е Божията милост към тебе и към мене. Благодата издига Бога и смирява човека. Амин. Благодата или харис може да бъде приведено и как? Като подарък. Подаръка не трябва да бъде платен, нали? Ако отидеш и подариш подарък на някой за рождения му ден, трябва ли да му дадеш 20 лева или там 50-100 лева за подаръка? Ако ти му ги дадеш за този подарък, той ще се обиди. Ти ще развалиш подаръка. И това е смисъла на благодата. И това е нещо, което нас трябва много да ни смирява. И вижте какво казва апостол Павел, който наистина има най-голямото откровение за благодата в Новия Завет. И той пише в Римляни и в всички послания почти за Божията благодат. Има един пасаж, Римляни 11. Ще прочетем да видим нещо. Той е за нас. Отхвърлил ли е Бог своите люди? Да не бъде, защото аз съм израелтянин от Аврамовото потомство, от Вениаминовото племе. Не е отхвърлил Бог своите люди, които е предузнал. Или не знаете, що каза писанието за Илия? Как вика към Бога против Израел? Казва: Господи, избиха пророците ти, разкопаха алтарите ти и останах сам. Но и моя живот искат да отнемат. Значи той смяташе, че единствения правоверен, не поклонил се на Ваал пророк. Нали? И казваш: Господи, сам съм. Но той получи отговор. Но що му каза божествения отговор? Оставил съм си 7000 мъже, които не са се преклонили пред Ваал. Така и в сегашното време има остатък избран по
благодат. Избран по благодат. И 6 стих е много важен за цялото разбиране за благодата в Новия Завет. Готови ли сте? Вижте 6 стих. Но ако е по благодат, не е вече от дела. Иначе благодата не е вече благодат. А ако от дела не е вече благодат, иначе делото не е вече дело. Разбрахте ли го? Сега ще ви го обясня. Ако избирането на тези 7000 мъже е по благодат, това означава, че то е незаслужено, то е подарък. Те да бъдат верни и да не са се преклонили пред Ваал. То е подарък. Те са избрани, но те не го заслужават. Казва, ако е по дела, или т.е. ако те са го заслужили да бъдат верни на Бога, тогава не може да бъде подарък. Ако те са го заслужили, са направили нещо, те са молили със специална молитва, те са пречиствали, от Стара Завет се пречистваха, те са принасяли правилните жертви, нали? И Господ ще да каже, избрах ги, обаче те бяха най-добрите между всички свещеници, между всички израелтяни. Аз избрах тези 7000 мъже, защото те бяха най-богобоязливите. Те вършиха най-добрите дела. Не. Знаете ли кое е първото нещо, което ни квалифицира да имаме благодат в живота си? Първото главно нещо, ако този стих е истина, първото главно нещо е да не го заслужаваш изобщо. Ако ти го заслужаваш, вече не е благодат. Какво е? То е награда. И двете неща са в Библията. И наградите са в Библията, защото казва в 25 глава на Матея, се говори за наградите за делата на светиите при идването на второто пришествие на Христос. Нали така? Добре. Обаче, тук се говори за спасението или за избора, че то е само по благодат. Знаете ли колко е смиряваща тая мисъл днес? Днес ще тръгнем по-смирени от всякога. Сигурен съм. И това смирение ще ни доведе повече благодат. И в това съм сигурен. Някой ще каже, знаеш ли как повярва в Господа? Ами, срещнам една жена. И тя ми каза, че Бог ме обича. И аз казах, добре, аз ще отида на църква. Друг ще каже, знаеш ли как повярва в Господа? Ами, имах един проблем. Бях болен и ми казаха, че Бог може да изцелява болните. И аз отидох там и всъщност Бог ме изцели. И тогава разбрах, че Бог го има. Това е твоята версия. Истинската версия е, че ти и аз, всички тук ние, които сме избрани по благодат да бъдем спасени. Тоест всички ние тук, които сме, на 100%, ако има нещо сигурно, на 100% е това, че никой от нас не заслужава да бъде спасен. Никой не заслужава Божието спасение, Божията прошка в Христос. Нито аз, който се трудя на нивата, нито пастор Исус, нито някой служител. Никой от нас не заслужава това нещо. И когато ние отидем на небето, знаете ли какво е това, което ни съкрушава постоянно? И което ще ни дава сълзи постоянно. Знаете ли кое е това нещо? През цялото време на вечността, в Божието царство, ти ще осъзнаваш, че ти си там не заради себе си. Не за това, което си направил. Не, че си ходил 40 години на църква. И си се молил в молитвената вирга. Ти трябваше да ходиш на църква да си в молитвената вирга, защото Бог те е избрал. Но ти си на небето, защото има една главна причина. И главната причина е благодата на Господ Исус Христос. Ще бъдем там, ще седим и ще си казваме, ние изобщо не заслужаваме да сме тук.
Господи, ако не си ти, ние ще бъдем в ада. Може ли човек да опрости себе си с добри дела? Защото има такова учение. Аз като направя едно зло, често в алфа курса хората ни го казват. Аз правя зло, обаче правя едно добро дело и заличавам злото. Това нещо няма как да ти помогне. Ти си избран, аз съм избран по благодат. И ако е по благодат, то не е по никаква заслуга и по никакво дело, защото когато Бог сътвори света, в Римляни 8 глава се казва, че когато Бог сътвори света, Той вече беше предопределил тия, които ще бъдат съобразени с образа на сина му. А ти тогава беше ли роден? Аз не бях. И щом не съм бил роден, може ли съм да угодя на Бога по някакъв начин? Може ли да завключа в молитвената верига? И да ходя в петък на молитвено? Няма как, защото малко не си роден и като малко не си роден, някак си не можеш да направиш едно дело. И щом не можеш да направиш едно дело, вече Бог те е предупредил и записал в своите книги, че ти ще бъдеш спасен. Това означава, че аз и ти нямаме никаква друга причина, нямаме с какво да се похвалим, както казва Словото. Нямаме с какво да се похвалим пред Бога. Нямаме с какво да се похвалим пред Бога. Да му кажем, Господи, аз съм спасен, ама знаеш ли как ти служих? Аз повярвах, че за една жена сигурен съм. И той ти казва, а кой изпрати тая жена при теб? Аз я изпратих. Бог изпраща хората да благовестят, защото ако ние ги изпращаме, какво означава? Че спасението не е по благодат, а то е по дела. Някой решава да бъде спасен. И благодата анулира заслугите, а заслугите анулират благодата. Затова в Новия Завет имаме и двете неща. И благодата на Господ Исус Христос, и заслугите. Но познайте, кое е това, което ние християните трябва да търсим. Заставаш в молитва и казваш, Господи, ти знаеш колко съм добър. Какъв добър християн имаш в моето лице. Верен. Много добър. Много съм добър и искам да ти кажа днеска съм по-добър християнин от вчера. Можеш да ме употребиш за нещо. Не. Кажеш, Господи, ти си ми дал благодат да бъда верен. Днес аз не идвам при Тебе заради моите заслуги. Не идвам при Тебе, защото Те служа, защото Те обичам, защото Те познавам. Аз идвам в името на кого? На моя Господ Исус, чрез когото съм получил тая благодат. Ето затова нашето взаимоотношение в Новия Завет е много по-различно взаимоотношението с Бога в Стария Завет. Защото какво каза Исус? Молете се в моето име. Защо го каза? Защо не каза молете се от себе си? Защото Той знае, че ние получаваме Неговата лична благодат. И както ви казах в проповедта за молитва за възкресение, Бог слуша винаги само един човек. И това е Неговия син. Ако някой ви каже, че Бог винаги само Него слуша, той е по-добър от Исус Христос. Няма такъв, нали? И затова Исус каза, молете се в моето име. Защото аз имам тая благодат. Когато застана пред Отец и му кажа, татко, искам това нещо. Искам тая сестра да изцели, искам този брат да изцели. Искам този проблем да се реши, искам да благословиш тия хора. Отец не може да не му да е. Защо? Защото Исус не е слуга на Отец, той му е син. Случва ли се синът ти да се примоли за нещо? Нещо добро, че му кажеш, не мога да ти го дам. Как не мога да ти го дам? Всичко ще вземеш. Всичко ще намериш. Затова любовта е най-голямата сила. Вярата е на второ място в Библията. Когато човек обича някой, той може да сътвори нов свят заради него. Той може да направи невероятни чудеса от любов, не от вяра. Затова Христос дойде в любов и умря в любов. Използва тая любов. Така че първото здраво разбиране за Божията благодат в Новия Завет това е, че тя не е по заслуги
Изключва всички заслуги, всички дела, които ние сме извършили. И второто нещо е, че личността на Исус Христос донесе благодата на земята. И вижте какво казва. Казва благодат върху благодат. Тук вижте колко хора сме. Колко хора от света в този град могат да получат благодата на Господ Исус Христос? Аз мисля, че всички могат да я получат. Защото казва в 12 стих, онези, които го приеха или които повярваха в Неговото име, даде право да станат Божии деца. Колко хора в България има около 6-7 милиона души, колко хора в България могат да получат тази благодат? Всички. Защото някои крайни учения на калвинизма казват, Бог е предобрил само на някои хора да даде благодат. Не е така. Ако благодата е свободна и тя не е по заслуги, защо да е само за някои хора? Тоест всички, които са незаслужаващи, могат да получат благодат. Ако са заслужаващи, тогава си е голям проблем обаче. Ако някой от нас заслужава да бъде спасен, това е много сериозен проблем. Защото той не може да бъде спасен. Ето това е греха на себе, праведността в Новия Завет. Аз съм праведен от само себе си, от моите си добри дела, от моето си поведение. И щом си праведен само себе си, Господ ти каза, аз благодат за спасение няма да ти дам. Защото явно ти можеш сам да се спасиш. И ако можехме сами да се спасим, Исус нямаше да дойде на този свят. Затова закона не е валиден. Запомнете това, той е абсолютно не е валиден. Сега гледам даже някакви евангелски църкви почнали да пазят съботата. Разбери, това са абсолютни глупости. Шабата. Какъв шабат, бе, човек? Ако шабата спасяваше Христос, защо дойде? Той умря на празно на кръста, бе. Ще пазим събота и се спасим. Боже мили, вие наред ли сте? Ние се връщаме към корените на юдаизма. Моля, аз искам да се върна към корените на Христовата благодат. Защото закона, каза Павел, не е спасил никой няма да спаси. Каза закона, само чрез него можем да познаем греха. Но там е писано, не убивай, не кради, не прелюбодействай, не пожелай или не завиждай. Пише, почитай майка си, баща си. Но чрез това нещо не може да бъде спасен. Защо не може да бъде спасен? Защото дори да изпълниш всичко, на тебе ти трябва благодата на Господ Исус Христос да бъде спасен. Няма как. Затова всички, които са в закона, ще бъдат спасени чрез вяра в Божия Син и в Бога. Затова казва Авакум, праведният чрез вяра ще живее. Не е казал праведният ще живее чрез закона, чрез делата. Нали? Така че това са двете главни неща, които ни трябва да помним за учението на Божията благодат. Знаете ли как е наречено Евангелието в Новия Завет? Деяния 20-24 казва така. Не се скъпе за живота, с това го говори апостол Павел, като че ми се свиди за него, в сравнение с това да изкарам пътя си и служението, което приех от Господ Исус. Да проповядвам благовестието на Божията благодат. Тоест, Евангелието не е наречено Евангелие на добрите дела, Евангелието на Божия закон, Евангелието на прави добро, бъди добър човек. Това изобщо не работи. Чули ли се как казват хората? Аз искам да бъда добър човек. И? Как ще станеш добър човек? Ще правя добри неща. Не, в Новия Завет Исус каза, който вярва в мене, реки от жива вода ще потекат в утробата му. В Новия Завет Бог ни променя сърцата и така ни прави добри хора. Тогава ставаме добри хора. Това е служение на Божията благодат. И какво е другото? Защо е наречено благодат? Защото когато Исус умря на кръста, запомнете това, когато Исус умря на кръста, Той извърши всички дела, които ние би трябвало да извършим. Той взе наказанието, но взе и наградата, взе проклятието, но даде и благословението за всеки един от нас. Тоест в Новия Завет спасението е изработено и подарено. Изработено и подарено от този, който дава благодат. Това е Господ Исус Христос. Затова във всички послания апостол Павел завършва така. Благодата на Господ Исус Христос да бъде с всички вас. Защото той ни казва, Бог да ви възнагради според делата. Защото Той знае и ние трябва да знаем
каквото и да правим, колкото и да сме добри, а ние трябва да сме добри, ние трябва да даваме, трябва да правим, трябва да сееме, трябва да благовестим, колкото и да сме добри. Ако искаме да отидем на следващото ниво на съживлението, за нас няма да е достатъчно да сме добри. На нас ще ни трябва повече благодат. Нека да кажем повече благодат. Още повече благодат. Когато Исус умря на кръста, какво се казва? Че Той ни подари прошка. И когато аз повярвам, че Исус Христос възкръсва от мъртвите, Бог ми подарява прошка. Аз взимам тая благодат. Когато Христос дойде на света, Бог ни подари любов. Аз нямам нужда да заслужа Божията любов. И всеки от вас, който си мисли, че може да заслужи Божията любов, е в някаква много тотална грешка. На пълна грешка. Ние не заслужаваме, но ние какво? Ние приемаме. Нека да кажем, аз приемам Божията любов. По същия начин, ние не заслужаваме вечния живот. Ние какво го правим? Ние го приемаме. Ние не заслужаваме мир с Бога. Ние го приемаме от Исус Христос. Тоест всичко, което направи Исус Христос, го направи в своята велика милост и велика благодат, за да може да го раздава на хората. И затова Новия завет работи съвсем различно от Стария завет. Затова Новия завет работи на принципа на вярата. Казва, по благодат се спасени чрез вяра. Защото вярата какво прави? Вярата е единственото нещо, което приема от Бога. По друг начин ние не можем да приемем спасението, вечния живот. Ние приемаме тая благодат. Затова Евангелието, запомнете, може и трябва да бъде само единствено Евангелие на Божията благодат. Когато проповядваш на хората за Христос, ти не им казвай, направи това, откажи се от това, стани такъв. Не, оставете ги тези глупости. Това е закона. Това е закона. Ако един човек не повярва в Исус Христос, каквото и да направи, каквито и дела да направи, колкото и добър да бъде, той ще отиде в ада. Това е истината. И смъртният грях в Новия завет е това да отхвърлиш Божия син. Така че ние не проповядваме дела, изисква, ние проповядваме какво каза апостол Павел. Исус Христос разпнат. Нашия център, това друго, което правят християните, знаете ли какво? Ела на църква. Абе, той е хубаво да дойдеш на църква, ама дали това идва на църква, той човек ще го спаси? Ами ако не дойде на църква, защо не се помолиш с него на улицата, както ние правим? Му кажеш, искаш ли да повярваш и да приемеш Исус Христос? И да станеш Божие дете точно сега на улицата. Защото той човек може утре да няма живот да дойде на църква. В неделя може да е късно за него. Но ние, понеже искаме да ги вкараме хората в нашите добри дела, които ние трябва да вършим според Евангелието задължително, ние трябва да ги вършим, защото ние сме нови създания. Ново създание, ако не прави добри тела, то не е ново създание, то е старо създание. Ако ново създание живее в грях, то ново създание не е ново, то е греховно старо създание. Така че делата, както казва Яков, те разкриват вярата и благодата. Но ние не проповядваме нито църкви, нито хора, нито служения. Защо? Защото тези неща не спасяват. В тях няма благодат. Има благодат само в една личност и това е личността на Божия син Исус Христос, който умря за нас. Няма друг източник на благодат за спасение за човечеството. Вижте колко е голяма благодата на нашия Господ. Нашия град е 100 хиляди. България е 6-7 милиона. Господ Исус има благодат, милост за милиони хора в тая страна. Той ни казва, мога да спася Русе, наистина на тях мога да им простя, обаче Варна много са грешни. Значи имам благодат, обаче това е грях, ти казвам, не мога да се справя. Не. Затова благодата и истината на Исус Христос дойдоха за целия свят. За мен и за тебе. Затова ние трябва да сме смели да проповядваме благовестието на Божията благодат. Ние трябва да казваме, елате,
Бог ви дава вечен живот. Това е безплатно. И те казват, къде е уловката? Няма уловка. Уловката е, че Исус Христос плати билета. Нали знаете, си отиваш някъде, искате билет в киното. Ако нямаш билет, не минаваш. Представете си обаче, че някой преди тебе е дошъл и казал, искам да купя всички билети до края на вечерта. Колко билета имате? Колко филми имате? Имам примерно 10 филма по 100 човека, имаме 1000 билета. И той ти каза, аз ги купувам всичките. Тая вечер, който дойде на кино, е безплатно. Отива на касата и каза, искам да се платя за билета. И човека му казва, няма нужда. Някой плати билета за теб. Трудно да го повярваме, нали? Но това е направил Исус Христос за нас. Това е направил Исус Христос за нас. Затова благовестието е благовестие на Божията благодат, на Божия подарък. А не на нещо друго. И ако ние проповядваме нещо друго, а не Христос, ние не можем да спасим. Апостол Павел го казва така, че има Божия сила в благовестието. Откъде е тая Божия сила? От Синът. Центърът на всичко е Синът. Святия Дух идва на света и казва, аз ще издигам Синът. Това е ролята на Святия Дух между нас. Когато ти пееш за Сина, за Божия Син, Святия Дух идва в тебе и ти казва, давай, ще ти помагам. Давай, казвай. Когато отидеш на улицата и казваш за Христос, Святия Дух идва и казва, аз ще ти помагам. Аз трябва да издигам Христос. Защото Христос носи благодат и спасение. Нашият център не може да бъде нищо друго, освен Исус Христос. Никой човек, нищо. И много пъти сме се опитвали да говорим с хората и сме разбрали, че това е абсолютно... Някой каза, аз не разбирам нещата, извънземните почват. Сега еволюцията, има ли еволюция? Има ли динозаври, така нататък? И какво? И какво ви казвам? И ако е имало динозаври, какво? И ако е нямало динозаври, какво? Има ли благодат в динозаврите, братя и сестри? Не, благодата е в Исус Христос. Остави с динозаврите. Искам да ти кажа, че Исус дойде на този свят да те спаси. Той те обича. И ти предлага своята любов и прошка. Вечен живот. Ако ти повярваш в Него и се смириш. Това е напълно достатъчно. И не на последно място. Божията благодат работи. Тоест, благодата не е някакво чувство, това не е нещо, което ние приемаме и никой не може да види. Напротив, Божията благодат работи. На следващото място, в което веднага откриваме учение за Божия благодат в Нова Завет, освен в Евангелие от Йоанна, това е в Деяния на апостолите. Знаете на колко места се казва и се говори за Божията благодат? Деяния на апостоли 4.33 казва, апостолите с голяма сила свидетелстваха за възкресението на Господ Исус и голяма благодат почиваше на тях. Аз съм сигурен, че тези 12 апостола бяха много по-талантливи, много по-добре обучени и с много по-добро духовно образование от всеки от нас. Съгласни ли сте? Нали? Аз съм сигурен в това нещо. Защото техният учител беше сам Исус Христос. Сам Исус Христос. Да, така е. Исус им каза, не отивайте никъде, докато не дойде благодата от небето или Святия Дух. Кухото християнство или сухото християнство ще го нарека, да не е кухо. Сухото християнство е да служиш на Бога без благодат. Казва, че тези велики мъже на Бога можеха, знаеха много неща, но казва, благодата на Господ Исус Христос беше с тях. Ние трябва да знаем, че това, което ни е нужно за мисията на църквата, това е благодата на нашия Господ Исус. Това, което ти е нужно в молитвата, това е благодата на Господа. Това, което ти е нужно за всяко нещо в живота, това е благодата на Господ Исус Христос. Защото тя е толкова голяма, толкова неизчерпаема и толкова славна. Казва се в Деяния на апостолите 6.8, казва Стефан пълен с благодат и сила. Не е просто пълен със знание. Виждали са такива християни? Те са пълни със знание. Те знаят много стихове. В тях няма благодат. Днес имаше особена благодат в събранието. Имаше особена благодат.
И ако някой тук беше дошъл на първите месечи да каже, какво се случва тук? Сещам някакво невероятно присъствие на Бога на това място. Благодатта работи. Колкото повече благодат приемаме, смирявайки се пред Христос и приемайки това, което има да даде, толкова повече ние ще работим. Не е вярно, че благодат те прави мързелив и ти, когато имаш много благодат, ставаш мързелив. Не е вярно. Колкото повече благодат имаш, толкова повече дела ще вършиш. И толкова повече чудеса ще вършиш. Благодата издига Бога. Ефесяни 1.5.6. Като ни е предопределил да бъдем усиновени чрез Исус Христос, по благоволението на своята воля, за похвала на славната си благодат, с която ни е обдарил в възлюбения си. Тоест, целта на тази благодат, която ни се дава нас като църква, или благодата, която ни се дава, или която се дава на всеки човек, няма значение. Има една цел. И за това трябва да приемаме повече и повече благодат, защото целта е много сладка. Целта е да се издигне Исус Христос. За прослава на Бога. Колкото повече благодат имаме, колкото повече сила имаме, колкото повече любов имаме, колкото повече Божие присъствие имаме, толкова повече това ще носи слава на Бога. И там, където Бог не се хвали, там няма благодат. Но там, където има благодат, там Бог е въздигнат. Така че днес ние трябва да се смирим. Както ви говори за смирението. Но днеска ние трябва да смирим по един особен начин. Да разберем, че без Божията благодат ние сме нищо. Първо не заслужаваме спасение. Никой от нас не го заслужава. Няма значение кой си, какъв си. И ако ти си мислиш, че заслужаваш спасение, ти си се възгордял. На 100%. На 100% ти си живееш някаква гордост. Аз заслужавам да бъда спасен. Ти си първия в Вселената. Никой не заслужава да бъде спасен. Единствената причина ние да имаме взаимоотношения с Бога, това е заради благодата на Господ Исус Христос. Защото ние сме се родили, не просто сме грешни. Казва Словото, че ние сме родени грешни. Значи всеки човек се ражда в греха. И без тази благодат, всъщност това, което прави благодата, е да ни избавя от греха постоянно. Това, което закона не можеше, може би друг път ще говоря за това, но това, което закона не можеше да направи, закона можеше да каже на хората кое е правилно и кое е неправилно. Например, закона можеше да каже, трябва да почиташ майка си и баща си. Но закона не можеше да даде благодат да го направиш това нещо. И ако вече сте забелязали, самия християнски живот не може да бъде търкалян по друг начин, освен под благодат. Защото ако ти го търкаляш само с дисциплина, само с увереност, само с дела, знаеш ли какво ще стане с твоята плът? Тя ще се измори. Защото в плътта няма сила. Силата е в духа. Затова най-добрият християнин, най-добрата църква е тая църква, която живее под Божията благодат. Защото тя осъзнава, каквото и да направя не е достатъчно, това ще ви каже винаги дявола. Малко е това нещо. Малко е. Моли се с молитвената вирга, ама виж, има хора, които се молят повече от те. Малко е това нещо. Малко е. Ти четеш, ама знаеш ли как има които четат? Малко. И ако ние си мислим, че живеем, че имаме взаимоотношения с Бога като слуги, да му служим и той колко повече му служим, толкова повече ни обича, ние ще се вържим на капана на дявола. Но трябва да му кажем, аз съм това, което съм, чрез Божията благодат. И не ме интересува какво ме обвиняваш. Аз вече имам благодат да бъда спасен. Аз не се боря да бъда спасен. Никой от нас не трябва да се бори да бъде спасен. Това е налудничаво. Ти просто трябва да го приемеш и трябва да стоиш в спасението. Ти не трябва да се бориш да бъдеш спасен. Ти не трябва да се бориш Бог да те обича. Няма борба тук. Защото кой от нас може да се пребори за това нещо? Никой. Ти трябва да приемеш да кажеш, Боже, благодаря, че ме обичаш. Боже, благодаря, че си ме спасил.
Ние не трябва да се борим, да се молим дори. Ние трябва да кажем: Господи, благодаря, че ми даваш благодат да се моля. Благодаря, че ми даваш благодат да ходя на църква. Да, не е лесно да се ходи 3 пъти в седмица на църква. Не е лесно изобщо. Благодаря, че ми даваш благодат да бъда в молитвената. Благодаря, че ми даваш благодат да служа в църква с оживление. Защото ако ти си мислиш, че ти го правиш, начало ще се възгордееш. Делата, хубавото на делата е, че носят награди, обаче лошото на делата понякога, знаете ли какво? Че ни възгордява. Защото почваме да си мерим делата. Кой дава най-много финанси на църквата? Кой се моли най-дълго време? Затова казва, че благодатта прославя Бога. Защото тя е абсолютно незаслужена. И ние трябва да останем в това място на милост като деца пред Бога. Господи, даваш ни това, но ние не го заслужаваме. Амин? Ние не го заслужаваме това нещо. И колкото повече благодат приемаме, толкова повече се смиряваме. И толкова сме по-силни в Бога, защото има заякване в благодатта. Толкова повече спираш да уповаш на себе си, да си казваш: аз ще се справя, аз ще го направя. Почваш да казваш: Бог ще го направи чрез мене. Бог работи в мене. Бог е с мене. Защото да уповаш на себе си не е учение на Божия благодат. Да уповаш на себе си за каквото и да било не е учение на Божия благодат. А ние трябва да уповаваме постоянно, единствено на кое? На благодата на Господ Исус Христос. Той е този, който донесе тая голяма благодат на човечеството. Има един много интересен стих в посланието на апостол Павел. Той казва, че Бог ни е спасил. Сега ще ви го намеря. Той казва, че Бог ни е спасил за прослава на славната си благодат, че сме спасени по благодат, чрез вяра. Шести стих, Ефесяни отвори 2 глава. И като ни е възкресил така заедно с Христос, сложи да седим с Него в небесни места в Христос Исус по благодат. Нали, цялото послание за благодата. Той ни е сложил да седим там и ние всъщност имаме право да седим с Бога. Защото ние вече не сме слуги. И мисля, че това говорихме с служителите на църквата. Менталитета на слугата. Той никога не се чувства приет. Той винаги прави повече, за да бъде приет повече. Той не осъзнава, че Бог го е приел като негово лично дете. И когато прави повече, просто радва Божието сърце повече, а не го прави по-угоден. По никакъв начин. Просто радва Бога повече. Когато детето ти не слуша, то спира ли да бъде твое дете? Но то не слуша, бе. Не. Бог продължава да те обича, продължава да ти помага. Бог обича всички. Затова Библията каза: Бог обича всички, дори грешните. Те няма да се спасят, защото живеят в грях, разбира се. Но Бог продължава ли да ги обича? Продължава ли да ги чака? Защото Той има благодат към тях. И казва 7 стих, за да показва през вековете, които ще дойдат, изобилното богатство на своята благодат чрез добрината си към нас в Христос Исус. Значи, когато Христос донесе тази благодат на земята, когато се роди, тази благодат, казва се, че Той е донесе, но няма да спре да я дава. Дори през следните векове във вечността, нашите взаимоотношения с Христос няма да бъдат основани на дела, на изисквания. Ще бъдат основани, казва, на славната му благодат. Дори във вечността. За да може Бог да вземе цялата слава. И това е проблема на делата. Проблема на делата се случва, когато ти разчиташ много на дела и мислиш, че вършиш много дела, става така, че ти вземаш славата. Защото ти го правиш. А когато Бог прави нещо и ти разпознаеш и казваш: аз чрез мен се спасиха толкова хора, ама не аз, както каза апостол, аз много работя. Не аз, обаче Божията благодат, която беше с мен. Тоест славата отива за благодата на Бога. И затова смирение човек, истински смирение човек, понеже говорихме за смирение, истински смирение човек, той е човек, който
осъзнава, че това, което има, това, което е, това, което ще бъде, е само основано на Божия благодат. Не е основано на това, което той може да направи. Това, което може да направи, трябва да го направи, защото е избран за това нещо. Каза, избрани. Но той е основан на Божията благодат, за да може, вижте какво каза, изобилното богатство на своята благодат да показва това нещо. Тоест Бог иска да демонстрира все повече и все повече тази благодат в по-голямо изобилие. Ето това е Новия Завет и това означава благодат върху благодат. Какво означава църква съживление? Какво означава това? Ние сме приели благодат, но тепърва ще приемем още благодат. Защото целият Нов Завет се движи от благодат към благодат. Сега сме добре, но когато дойде Господ, ще бъдем още по-добре. Когато дойде Хилядогодишно царство, ще бъдем още по-добре. Когато дойде Новия Иерусалим, ще бъдем още по-добре. Ще имаме още повече благодат. Единственият канал да останем в тая благодат е да останем при Христос. Толкова е просто. И казва да се смирим, защото смиреният човек, той може да приема благодат. Горделивият казва, мене не ми трябва помощ, само ще се оправя. Бог да ми... Няма нужда Бог да ми помага. Сам ще се справя. Ще се моля. Няма да се моля. Няма нужда да ходя на църква. Аз само ще се справя с живота си. Ето по този начин гордостта ни изхвърля от Божията благодат. Затова единственото нещо, което трябва да направим от тук до вечността е да останем в нозете на Христос. Ама колкото може по-ниско да бъдем. Защото ако се издигаме над Христос, той няма да може да ни стигне, така да се каже, а ние трябва да останем ниско в Неговите нозе. Защото Бог се противи на горделивите, на смирените, дава благодат. Колкото си по-ниско в Неговите нозе и колкото повече благодат приемаш, толкова си по-благодарен, толкова повече кажеш, Господи, не съм аз, ти си. Много хора ни казват за тези сгради, в които имаме. За тези сгради, вашите ли са? Какво е това нещо? Колко пари струва това нещо? Един човек дойде ме пита, колко точно пари струва това нещо? Откъде има пари за това нещо? Какво е това нещо? Аз казвам, аз не знам, Бог го направи това нещо. И ме питайте как става. Зато ви казах още в началото, ако ние имаме спонсор, слава на Бога за спонсора. Нали? Но понеже сме приели благодат. Приели сме благодат. Ние знаем, че абсолютно нито заслужаваме, нито имаме способността за това нещо, което ние го правим. Затова трябва да преминем от тая благодат, която имаме сега, върху нова благодат. Готови ли сте да приемете нова благодат? В църквата, в служението, за съживление, първо място. Готови ли сме да приемем съживление? По Божия благодат, не защото ние го правим. И когато стане, хората ще ни питат, каква е програмата? Програмата е Божия благодат. Не ме питайте как става. Готов ли си да приемеш още благодат от Исус Христос в живота си? Има ли място, сфера, нещо, което виждаш, че нямаш благодат? Има само, какво е симптома на нямам благодат? Само работя. Няма благодат в това нещо. Работя, мъча се, но не се получава. Но това означава, че ти не работиш под благодат, ти работиш под дела. А делата са нещо малко. Защото делата са моята способност, моята сила да успявам или да угаждам на Бога. Благословението е Божията сила върху мене за успех, за добруване. Това са съвсем различни учения. Това е нещо съвсем различно. Така че готов ли си да приемеш повече благодат, не от мене, от Исус Христос? Единственото нещо, което ти трябва да направиш, което аз трябва да направя, трябва да се смиря пред Христос. И да му кажа днес, Господи, опитах това 15 години. Опитах да се моля за този човек 10 години. Нищо не се получи. Господи, днес аз се смирявам. Отказвам се да се трудя, да се старая за това нещо. Искам само ти да действаш и ти да работиш. Аз няма да работя за това нещо. Това е Новия Завет.
Ти не се стараеш да бъдеш спасен. Ти го живееш това нещо. По благодат. Нали, трябва да имаме добрата граница. Аз ви я давам в момента. Не, че не трябва да се стараеш. Не. Но ти трябва да осъзнаеш, че не го правиш ти това нещо. Точно това е смирението. Че Бог го прави чрез тебе и в тебе. А не ти го правиш. Така че във всяка една сфера, ето това е Божията мъдрост в това получение. Във всяка една сфера, където ние се напъваме с човешки сили, означава, че не сме приели благодат. И ние трябва да се молим и трябва да приемаме и да казваме: Господи, приемаме Твоята благодат за тази ситуация, за този човек, за този проблем, за това нещо. Ние не знаем, ние не можем, ние нямаме силата. И трябва да си го признаем. Това е смирение, да кажеш: аз нямам сила, аз не мога, Бог може. Това е смирението. Истинското смирение, какво ви казах? Спрямо Бога на първо място, не спрямо хората. На първо място ти се смиряваш пред Бога. Както Луцифер се възгордя спрямо Бога, но Христос се смири спрямо Бога и стана подобен на човеците. Това е истинското смирение. И това е, което ние трябва да направим. Защото ние се опитваме, стараем се, това е хубаво, трябва да се стараем, не може да бъдем мързеливи християни. Наистина, но ние трябва да разчитаме главно и единствено само на благодата на Господ Исус Христос. Ако искаме нещо да се получи. Във всички сфери на нашия живот. Не само за спасението. Защото ние приемаме спасението, разбираме го, но другите сфери ги оставяме. А какво се казва, че в Петровото послание се казва, че Бог ни е подарил всичко, което е потребно за благочестието в живота. Не ни е подарил само едно нещо. Той каза: всичко, което на тебе ти е потребно, то е подарък. Ти просто трябва да го приемеш.